Здравейте, почитатели на Балансирано и Вкусно! Днес ще ви покажа една рецепта по молба на Веселина Стаменова, която остави коментар в едно от предишните видеа, че много и се хапват скалички. Първоначално прецених, че това може би не е най-подходящата рецепта за този канал, тъй като тук не използвам захар, масло и други такива висококалорични продукти, а в скаличките има именно това. Оригиналната рецепта включва доста масло, доста шоколад, доста захар, доста бисквити. Това са 4 от най-висококалоричните продукти въобще, които може да изберете. Така че една такава рецепта е голямо предизвикателство, тъй като в нея има много компоненти, които трудно могат да бъдат заменени. След кратък размисъл обаче, аз реших да я направя и днес ще ви покажа как става това. Енергийната стойност на скаличките ми е около 260-280 калории, като това е повече от 2 пъти по-ниско в сравнение с оригиналната рецепта. Това означава, че може да изядете една скаличка или може да изядете две скалички. Даже две скалички и половина. Така че разлика има и тя е осезаема. Говорейки за калории, тези скалички дори са по-добри от някои протеинови барове на пазара. Дори имат по-голямо количество протеин. Когато говорим за калории, има значение те от какъв източник идват. И нямам предвид дали ще идва от захар или кокосова захар. Имам предвид дали ще бъдат протеини, въглехидрати и мазнини. В случая има огромно значение, тъй като термичният ефект на храната, който представлява усилието на тялото да разгради това, което сме приели, защото всяка храна, която приемаме, трябва да бъде усвоена от тялото и то гори определена енергия за това. За разграждането на протеина е нужна най-много енергия, а за мазнините това количество енергия въобще не е голямо. Ако искате да виждате още здравословни рецепти, може да последвате канала, да харесате видеото и да напишете коментар каква да бъде следващата рецепта, която да ви покажа. Изпълнявам желания всякакви, както се вижда. А пък ако искате да подкрепите финансово канала и да ми помогнете да се развивам, можете да си закупите едно от моите сладка, които произведох за вас. То е най-вкусното, нискокалорично сладко на пазара, като се предлага в 3 варианта. Ягоди, малини и череши. В него няма консерванти, подобрители, сгъстители, оцветители и така нататък. Подходящо е за вегани, като ще улесни вашата диета без значение каква точно сте избрали. Сладкото се прави от 99% плод и 1% любов. Поръчайте си от линка долу в описанието, а сега нека видим рецептата. В оригиналната рецепта за скалички се използват масло, захар, шоколад, бисквити и смилени орехи. Това, както знаете, е немислимо за моя канал, затова ще се наложи да направя няколко промени, така че да пасне в диетата дори и на отслабващите. На първо място елиминираме напълно маслото. Свойствата на маслото обаче много трудно могат да бъдат постигнати с нещо друго. Освен страхотните му вкусови качества, маслото помага за текстурата, като в течно състояние се смесва с останалите съставки, а след като го сложим в хладилника се втвърдява и запазва формата на скаличката. Тъй като всяко нещо с подобни характеристики съдържа в себе си голямо количество мазнини, вместо това избирам нещо лепкаво, което да държи сместа твърда. Това е именно банан, а освен него слагам една лъжица мед, освен за сладост, а и за подпомагане на слепването и текстурата. За да придобие характерния си вкус, добавям една капачка ром или само есенция. Идва ред на още една замяна и тя ще бъде за сметка на бисквитите и орехите, които са основната част от сърцевината на скаличките. Ще използвам една доза протеин с вкус шоколад, 30 грама орехово брашно и щипка сол за балансиране на вкусовете. По желание може да сложите и малко какао за по-тъмен цвят. Тук идва и времето за основния продукт, а именно хляба. Няколко са причините, поради които използвам хляб, и една от тях е, че в него има значително по-голямо количество протеин в сравнение с бисквитите. Избрал съм да сложа питка бриош, защото тя е сладникава и ще придаде още вкус на крайния продукт. Все пак слагам и две обикновени бисквити в края, като натрошавам наситно, но все пак оставям малко по-едри парчета, които да се усещат, когато хапваме. Освен че няма да пренебрегнем напълно бисквитите, няма да останем и съвсем без орехи. В оригиналната рецепта те са 50 грама, докато тук са само 15. Нарежете на парчета с големина по ваш вкус и добавете към сместа. Разбъркайте хубаво, оформете тестото и сложете в хладилник. За обвивката на скаличките обаче трябва да направим шоколад. Всички са луди по нутела, но заради хидрогенираните мазнини, огромното количество захар и калории, трябва да намеря алтернатива и на това. Основата на нутелата би трябвало да бъде хубаво какаово масло и лешници. Истината е, че основната съставка е палмова мазнина, доста захар и малко количество от двете уж основни съставки. Това, което направих аз като шоколад, определено е доста по-здравословно, а мога да твърдя и по-вкусно. За целта смесвам
10 грама протеин на прах, 20 грама фъстъчено масло на прах и 20 грама какао. За хората, обичащи по-шоколадовия вкус, могат да добавят допълнително какао. Разбъркайте добре и започнете да наливате малко по малко мляко, така че да може да регулирате гъстотата. Не бързайте с млякото, защото малко количество от него може да направи голяма разлика в текстурата. Ако разполагате с лешниково мляко, може да добавите за още по-добър вкус. За да постигна онзи лешников вкус, ще използвам от капките на MyProtein, но внимавам много с тях, защото специално лешниковите са много силни и лесно могат да развалят вкуса. Използвам само 3 капки, добавям подсладител на основата на захарин и цикламат, разбърквам, опитвам на вкус и добавям съвсем малка щипка сол, която да балансира вкусовете и да извади на преден план шоколадовия вкус. Тук също много внимавайте, защото е много лесно да предозирате с солта. Извадете тестото от хладилника и разрежете на 4 равни части. От тях трябва да оформите скаличките. Ако не искате да имате толкова големи парченца бисквити, може още в началото да минат през блендер, но ви съветвам да не го правите, за да могат и те да се усещат при всяка хапка. Размесете всяко парче между дланите си, но не прекалявайте, за да не започне да ви се лепи по ръцете. Поставете го върху чиния или дъска и притиснете надолу, оформяйки характерната формичка. След това забийте шишче отдолу на основата, а след това потопете в шоколада, като завъртите, така че да покрие изцяло конуса. Ако шоколадът ви се струва прекалено твърд и не се нанася добре, може да добавите мляко. А ако е прекалено течен, добавете по половин чайна лъжичка, какао, фъстъчено масло и протеин на прах. За да не пипате повърхността и да развалите визията, може да махнете конус от шишчето, придържайки от долната страна на основата и с два пръста издърпате нагоре. Подредете в чиния и поръсете с традиционната украса за скаличките, а именно кокосови стърготини. Върнете ги в хладилника за няколко часа, докато стегнат, а най-добре ги оставете за през нощта. А сега е време да опитам и от крайния продукт, който съм си отрязал ето тук. Ето го как изглежда отвътре. Това му е отвън. След като преседя в хладилника, се втвърди доста повече в сравнение с това, което беше вчера, а тъй като снимам вече на следващия ден. И сега нека опитаме. Малко е трудно за преглъщане, тъй като е много наситено, но така работят скаличките и в оригиналната рецепта е по същия начин, така че като текстура съм се справил много добре. Почти няма разлика в усещането, когато го хапваш, но има разлика във вкуса. Няма да ви лъжа, това не е традиционната скаличка, така че ако очаквате абсолютно същия вкус, то няма как да бъде постигнато, тъй като маслото дава, освен текстура, дава и изключително много вкус. Ако трябваше да сложа масло тук по оригиналната рецепта, то трябваше да бъде около 65-70 грама, което е много голямо увеличение на калориите и аз лично не мога да си го позволя. Затова, ако обичате масло, можете да сложите, но не слагайте чак такова голямо количество. Нещо от сорта на 10-15-20 грама би било съвсем достатъчно, но както е в моя случай, аз избирам дори и него да не слагам. Усещат се орехите, усещат се бисквитите, шоколадът отгоре е чудесен, така че мисля, че направих една доста успешна интерпретация на тази рецепта, така че пригответе си я и вие и ми изпратете снимки, за да видя какви ги вършите. Това беше рецептата за днес. Подсещам ви да оставите коментар отдолу какво искате да видите в следващите епизоди, а аз ще се постарая да го направя по най-добрия начин. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до следващата рецепта.